През 2019 година, по времето на президента Доналд Тръмп, ограниченията за скоростта на поточните линии бяха премахнати, в резултат на което се стигна до редица трудови злополуки. Сегашното съдебно решение постановява, че в бъдеще на час не бива да се обработват повече от 1106 свине. Съдът се е произнесъл още в края на март, но Земеделското министерство във Вашингтон едва сега оповести решението, тъй като има 90 дни преходен период, в който кланиците да могат да пренастроят своята дейност. По-бавната скорост на поточните линии ще се отрази най-вече на големите компании. От Сдружението на месопреработвателите предупреждават, че по този начин капацитетът на предприятията ще падне с по 80 000 свине на седмица и ще предизвика допълнителни разходи, което ще е да се отрази на приходите на свине. Затова от бранша призоваха замеделското министерство да обжалва съдебното решение, изтъквайки, че модерните инсталации позволяват по-голяма скорост на работа, без това да води до риск за служителите.